Здравейте, казвам се Деница Георгиева и съм студентка в НАТВИС от класа на професор Атанас Атанасов и асистент Мартин Киселов. Занимавала съм се професионално с танци и пеене. Тренирала съм 7 години класически балет, 3 години народни танци и 2 години съм пяла в хор. Средното ми образование е мениджмънт в хотелиерството, което ми позволи да участвам в много състезания, международни и национални. Това от своя страна ми даде шанс да се срещна с много различни хора и култури. И това натрупа много перспективи към света в мен, които се опитвам да вложа в работата си като актриса. Говоря свободно английски и руски. Ще се радвам да работим заедно. Благодаря.